представител на АИМ. За достойно представяне почетна грамота се присъжда на Джия 2001. И последна грамота, пътища и мостове, втори отбор. И така, на трето място се класира отборът на Трафик Консулт. Почетна грамота. Имаш ли подпис? На второ място отборът на пътища и мостове. Едно. И на заслужено първо място, недвусмислено, за да съхраним и купата, отбора на Комфорт ООД. Благодарим на всички. Надявам се, че за вас беше един малък спортен празник. До година ще уточним. Грамотите не са подписани, що си ги подписани? Да, не са подписани, не забелязахме. Дай да ги подписани. И печат трябва да има, печат. И печат да има. Извинете, дай. То не се вижда, че няма. Вземи някаква на по-предна. Сега, ако знаехме имената на отборите, можехме по азбучен ред да поканим първи отбор да тегли жреби. Но моля капитаните на отборите да изтеглят по едно листче. Тези тук. Са проведенки. За да можем да запишем първата двойка. Така. Първи номер, как се казва? Паник. Паник. Или фигури на първа и трета дъска. Конфорт с черно. И така, втори номер. Така, значи можем вече да вземем нашите места. Първа маса. Тимовилисти няма за сега да не утежняваме обстановката и не се позволява разместване дъски. Който играе на първа дъска, респективно втора, трета, до края там играе на тази дъска. Ще искам да попълня имената на първа, втора и трета дъска в този протокол. Добре, Докладай. Когато започна. Добре. На втора дъска
А флагчето си го забравяме. Флагчето взимаме, като и флагчето най-важното. Да се вижда, да. Рекламата. Така, на трето място Пътища и мостови ЕОД. Така, и грамота за достойно представяне се присъжда на братя Георгиеви. Да благодаря на главния съдия за професионалната подготовка на турнирчето и да се надяваме, че в бъдеще пак ще проявяваме такива спортни инициативи. От името на Шахматен клуб Варна имам удоволствието да бъда председател на това сдружение нашето, което от 1997 година функционира нормално. Да благодаря за топлото гостоприемство в тази хубава и красива обстановка, в която се намираме, и наистина бях много приятно изненадан, че се е родила такава идея, инициатива и дано да има по-така регулярни, подобни мероприятия, срещи, събития. Благодаря. Карайте и Топалов тук, даваш. Може да излезе сеанса. Айде, дигнете купата. Грамотата също.